Броколи щал съм да ям. И аз ще си го вия, защото не знаете вкуса на това. Отивам при дядо. Когато не ме видя, захарта му се вдигна. Сега ще я вдигна още повече, мили ми дядо. Мамо, това е твърде голямо, не мога да го нося. Ще го носиш, сине мой, и до година пак ще го носиш. Бабо, не мога да ти пусна ръката. Ако я пусна, ще купиш целия магазин. После с дядо пак ще питате къде са парите. Дядо, винаги слушай баба и никога не я ядосвай. Не се карайте и помагай вкъщи. Хора, спрете да ходите толкова много на работа. Винаги има едно парче хляб. Не се убивайте да живеете в лукс. Какво искаш от дядо Коледа? Ами, родителите ми не ми позволяват да мечтая за едно нещо. Без да искам, имам всичко. Аз също се моля за дядо ми. Нека Бог му даде здраве и сила. Нека винаги да се усмихва